Здравейте, пичове! Тук е нови член на BG Gamers, Георги. Днеска ще видим нова игра, която повечето от вас познават. Тя е Minecraft Pocket Edition. Като за начало нека да влезем в новия сервер, който съм направил. Скивайте ми готиния скин. Така, ще играем сега на Easy. И веднага спанахме в село. Добре, сега да видим какво ще става тук. Сега тук трябва да има някаква къща, която да мога в която да мога да взема ресурсите на тези зелен турчета. Ако има такива, де. Арима. Не ме мислете за нецензуриран, не съм такъв. Поне не и на публично. Опа. Така, нека сега да видим в коя къща ще заживеем. Тая не. И къде си тези селения е, що му спалнати в село? Малей. Както и да е. Тук има значи... Така има рафтове с книги, можем да ги вземем. По-късно да направим други рафтове. И ако можем да намерим диамантчици, енчартнем нещата. Така. Да знаете, искам да ми скивате втория канал. Това е на приятеля ми Ангел. Той се казва... Така се казва канала ми. Запишете си го някъде. Може да го съправите. Убо. Сега. Огън нямаме. Тук няма никакви форми на живота. Жаки подобия. Така. Той френско мезе. По-още е, че тук няма нито едно дърво. Там има гора. Добре, чист късмет. Това би ни стигнало за 5 парчета хляб. Трябва да само още едно парче и ще станат 6. Добре. Все още е нещо, което трябва да намерим. Са овцети. Защото ни трябва легло. Иначе епизодът ще бъде дълъг и скучен. Ако не го скръта. Естествено. Така, да вземем това. Мислех, че ще чупа другото жито. Знаете всички, житото се чупи, не се къса. Урок по български език и литература. Така не приемайте този видеоклип, който ви казах в другия си канал като спам. Просто ни трябват абонати. Бих искал ви да лайкнете този видеоклип след като свърши с него. Много ви моля, споделяйте канала с вашите приятели. И да знаете, да ви споделя нещо за този другия канал. Е, че в него говоря на английски. Може би няма да може да ме разберете. Казах може би. 42. Добре, тук била истинска ферма, бе. Ого! Това ще ни стигне за над 10, бе. Ух. Оу. Айо, това е последното. Има още. Браво.
Отивам. Трябваше първо да направя храна. Това мисля, че ще не стигне за 18 парчета хляб точно. Това би трябвало да не стигне. Сега трябва да намерим овце, за да можем да си направим легло. Изглежда, че вече се стъмва. Чудесно. Или не? Добре. О, там вече има овце. Супер. Леве, маса пизна, че получавам почта, бе. Сега ще убия със семена. Това първи път съм го виждал. Сега ще го видите за първи път. Това го видяхте за първи път. Добре, така си намерим майката овца, бе. Така, много благодаря. Тая тъпата овца, значи. От една майка към друга. Видяхте ли? Имаше една майка, сега тая овца следва. Много тъпо. Сега па нямам хляб. Добре, тая вълна би трябва да не стигне, за да направим едно легло. И малко ще се позабавя, защото не мога да тичам. Малко трябва да покупая, че да направя фурна. Иначе сме си добре. Ще ме. Жито. О, как ми се ще тичам в мента. Много тръзни. Тичай! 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 Тръжкам врата, защото ма кефи. Тичай! Така има още жито. Айде още едно парче хляб повече. 57, 19 парчета. Ето, 17 парчета точно. Добре, правим легло. Ми хубаво ще живеят тук, айде. Щом нямам избор. Ще пукна от глад, бе. Да направим чест, ще направя чест. Не. Minecraft Pocket може да се изтегли, че тук на Android тя ще ви струва няколко 10 лева. Или може да се изтегли, че от Aptoide, което също е на Android. Там няма да ви струва пари. Нищо няма да ви струва. И вие също може да качите там някакви игри или приложения, които струват пари. В помощ на другите хора. Така направим чест. Ох, значи... Кирка... Хубаво. Това е така. Това ще го оставим, това ще го оставим, това ще го оставим. 40 семена за какво са ни? Това ще го оставим, това ще го оставим. Не, това ще го вземем. Ще си направим меч. Така. Вече сме въоръжени и опасни. Точно така. Страхуйте са. Залезе. Добре, много скоро смятам да свършим с два видео. Да, забравих да довърша. Тая игра може да се теглите на компютъра. Моят приятел е качил първия видеоклип за компютър. Може да си я купите за компютъра. Още там имаше нова версия, която имаше за PlayStation 4. Появи се нова версия за Windows 10. Що не взех въглища за изгора, бе? Много съм тъп. Много стъп, Саши.
Е така, смятам да свърша това видео тук и сега. Аз съм дух. Добре. Смятам да свърша това видео тук и сега. Защото така. Ай, чао. Хляб. Няма да ви дам. Добре. Смятам да свърши това видео вече, толкова сериозно. И ако можете, оставете лайк, абонирайте се при нас и оставете коментар, ако искате някаква друга игра да разгледаме, или ако искате да добавим нещо в тази игра или в някоя друга. Добре, много ви благодаря за вниманието. Довиждане.